Свидетели сме на все повече нови оперативни техники за третиране на проблемните области по човешкото тяло. Една от последните тенденции е едноскопската хирургия. Какво точно представлява тя? Ще ни каже пластичният хирург доктор Илю Стоянов от СТ Клиник. Здравейте, много ми е приятно, че сте мой гост. Първият за тази седмица, която е посветена изцяло на пластичната хирургия. Наистина в анонса казахме една нова хирургия. Какво ще ни кажете за нея? Какво представлява ендоскопската хирургия точно? Тя не е съвършено нова, но е сравнително нова. В смисъл такъв, че ендоскопската хирургия, точният термин, така медицински термин е ендоскопски асистирани операции в областта на естетичната пластична хирургия. Те навлязоха в тази хирургия като във всяка една друга хирургия. Ендоскопът напоследък е една техника, която се използва, като помага на хирурзите по цял свят, не само в България, във всеки един дял на хирургията. Вече се правят ендоскопски сърдечни операции, ендоскопски, знаете, артроскопии и операции на коленни и на раменни стави. Това е нещо нормално. Ендоскопа като техника дава големи предимства на хирурга, който работи с него, стига да знае как да работи. Защото това е така една от най-мини-инвазивните техники. В смисъл такъв, какво означава това мини-инвазивна? Означава, че ние нямаме онази травма в широк диапазон, която се нанася на тъканите на организма, когато се работи по конвенционалните открити методи. Разбира се, тази ендоскопска хирургия или ендоскопски асистираните операции, те не са вездесъщи. Те не могат да бъдат прилагани при всяко едно заболяване, при всяка една оперативна техника. А от колко време навлезе ендоскопската хирургия в пластичната хирургия? Ами лично аз работя ендоскопски операции в областта на лицето, в областта на естетичната пластична хирургия от 2000-та година. 2000-та година така за пръв път видях в Англия, когато бях на специализация, тези ендоскопски операции. Тогава в Англия видях ендоскопски браулифтинг. Това е операция за повдигане на веждите, нарича се буквално лифтинг на веждите. И в 2001, мисля, че беше октомври, точната дата вече не си спомням, но 2001 година направих първия ендоскопски браулифтинг в България. След това започнах да работя все повече и повече в тази област, като сега вече спокойно мога да кажа, че работя не само в областта на челото и на веждите, работя и в средното лице. И може след някой друг ден да сляза и малко по-надолу от лицето. Достатъчно наясно ли са българските дами, жени с тази ендоскопска хирургия? Доверяват ли се на нея? Ами, трудно ми е така еднозначно да отговоря, но бих казал, че не са на 100%. А каква е причината? Може би това, че няма много популярност у нас? Причината е това, че тази хирургия се работи от много малко колеги по света. Не само у нас, а и по света. Не само у нас, а и по света. Причината е, че тя не е така максимално афиширана, може би не е точната дума афиширана, но няма достатъчно информация, която да достигне до пациентите. Те не знаят какви са възможностите на тази хирургия. Може би се плашат от това, че е нещо ново и не знаят точно какво се случва? Не толкова се плашат, че е нещо ново. В повечето случаи пациента се страхува от анестезията, от това, че ще довери живота си, така да се каже, в ръцете на екип от хора. Все пак това е хирургична интервенция. Това не е манипулация, каквато е поставянето на ботокс или инжектирането на филър някъде в областта на лицето и в устните и където и да е. Това е една хирургия, която е така сериозна хирургия. А вие може ли да прецените дали, примерно, да кажем, жените, които са се подлагали на оперативна намеса, която не е ботокс или хиалуронова киселина, която вече си е операция, са по-склонни да се подложат на тази хирургия? Тоест тези, които са претърпявали вече някаква дадена манипулация от естетически характер? На мен лично ми е трудно да отговоря еднозначно на този въпрос, но това, което мога да кажа е, че пациенти, които са посещавали по един или по друг повод, специално говоря за моята клиника, те вече имат доверие както в мен, така и в екипа. Те виждат, че нещата не са толкова страшни, колкото изглеждат на пръв поглед или колкото се пише за тях в различните форуми, разговорници и така нататък, или колкото се говори за тях в хай-лайф заведенията в София.
Защото наистина има разлика между това как ще бъде направена една операция в една и в друга клиника. Докато, да речем, аз съм имал пациенти, които се оплакват, че са имали много труден възстановителен период от някаква операция, каквато и да е ваш тя. колега? Да, колега и то в чужбина направена. Казват, много трудно се възстанових, имах много големи болки, повръщане след операцията, какви ли не такива усложнения, които са почти нормални, но при мен идват и правят друга операция, казват, аз при вас нямах такова нещо, нямах тези усложнения. Индивидуално е. Много зависи от синхрона на екипа, който работи. Много зависи, дори бих казал, на първо място от анестезиолога, как ще води анестезията. Аз смея така да кажа, че имам един от най-добрите, да не кажа най-добрия анестезиолог в България, що се касае естетичните операции. И защото екипа трябва да работи като един много добре смазан часовников механизъм. Няма да казвам какъв. Защото то е ясно. То е ясно. Да. Нека да поговорим малко повече за ендоскопската хирургия. Скъпа ли е като новост, като процедура, ако го сравните с предишните методи? Ендоскопската хирургия навлезе последните 10-12 години в естетичната пластична хирургия. Може би малко повече, може би малко по-малко, в зависимост от това къде и в коя държава и кой е така инициатора за въвеждането на тези нови методи, но общо взето 10-12 години така е масовият бум на ендоскопската хирургия. Скъпа. Тя не е скъпа като хирургия, но тя е скъпа, защото просто консуматива и материал, който се влага в тези операции е изключително скъп. Не, той че заслужава, но той е много скъп. Докато, например, при един конвенционален лифтинг, т.е. лифтинг по отвореният метод, който също се прави и до ден днешен и има своето място, там нямаме толкова много консуматив и материал като цена, колкото имаме при този ендоскопски лифтинг. Ние може би ще стигнем и до там на разговора, но просто много е скъпо. Всяко една новост в медицината е изключително скъпа. Какви са предимствата на ендоскопската хирургия? Предимствата са в това, че тази операция, така нареченият ендоскопски мид-фейслифтинг, нямаме никакви външни белези при него. Всички разрези са скрити в косата и в предверието на устната кухина, т.е. между устната и зъбите. Има по един разрез. Нищо не се вижда външно. Това е причината, поради която този лифтинг, така, благодарение на медиите, в Съединените щати му беше му дадено така наименованието холивудски лифтинг. Точно и това е един от следващите въпроси. И това ли е ендоскопската хирургия равно на холивудски лифтинг? Не, знак за равенство не можем да поставим, но тя беше така направено, такова име беше измислено от медиите и от в Съединените щати, защото предимно в началото звезди от Холивуд си правеха такъв лифтинг, с цел да не се виждат разрезите. Това, което трябва да кажа, което трябва да знаят всички пациенти, които поглеждат нататък, е, че това е един лифтинг, който е много подходящ, с много добър и дълготраен резултат, но, има едно но. За съжаление, той е подходящ и е показан, какъвто е медицинският термин, за пациенти предимно в по-млада възраст. По-млада, разбирам, някъде... Средна възраст. Не, средна в никакъв случай. Средната е 30 до 40. Това е след 42, 3 и 5 годишна възраст. Но възрастта не е единственият показател. Кой е основно друг? Има много други показатели, които се вземат под внимание, когато се взема решение за да се оперира по този начин. Защото изцяло е отговорността на хирурга, както да избере метода, и то да избере правилният метод, и така е изцяло негова и отговорността за резултат след операцията. Тоест, дали имаме нужният ефект, който е искал пациента, а който, повярвайте ми, иска и хирурга. Защото няма на света хирург, който да иска неговите пациенти да изглеждат като от филма за Франкенщайн. Но, това, което искам да кажа също е, че много трябва внимателно, много прецизно да се прецени дали определен пациент е показан или не е показан за такъв тип операция. Тоест, дали ще имаме ефект, ако я направим тази операция. Но общо взето там нещата стоят така, че по-подходящи са младите пациенти или онези, които нямат излишък от кожа в областта на лицето. Тоест не трябва да се премахва кожа. Ако трябва, и там си има показатели, по които се преценява, тогава трябва да се мине на откритият способ.
Тоест ще има външни белези. Си говорим за това как протича операцията, наш екип заснее подобна, всъщност същата такава операция в вашата клиника. Предлагам на нашите зрители да наблюдават внимателно. Разбира се, за тези от вас, които се притесняват, да превключат за минутка канала. Останете с нас и вижте какво сме ви показали. Всъщност ние докато гледаме, може да говорим и вие да обяснявате какво точно се случва, каква е процедурата. Ами това в момента, което се вижда, това са кадри от подготовката на екипа за операцията. Да. В случая аз си подготвям ръцете, измивам се за операцията. Сега това е тук един доста важен елемент, който обикновено, когато го правя, нямам камера около себе си и съм доста съсредоточен, в смисъл такъв, че имам 3 минути време да си преповторя плана, по който ще работя, да се концентрирам върху операцията, която ще правя, да предположа някои неща, които дали ще станат, дали няма да станат, откъде трябва да се мине, кое какво трябва да се пази, къде са ключовите точки, които трябва много да се внимава и така, изобщо. Всеки един хирург го прави, независимо какво оперира. Миенето на ръцете е един етап, който е подготовка за операцията, но в същото време той е и концентрация за самата операция. Ние го правиме просто машинално това нещо. Напоследък и другото, което правим е, че се настройваме за самата операция, докато се миеме. След това следва обличането. Това са нормални такива неща, които всеки един хирург го прави. Тук се връщам, за да си допълнително там едно дезинфектант да се постави на ръцете. Обличането, сега, това е нещо, което е нормално, няма какво да го коментирам. Просто се подготвя. Да. Поставяне на ръкавици и така нататък и така нататък. Дори по време на тези неща, докато си обличам ръкавиците, престилката и така, аз си продължавам да си мисля обикновено за операцията. Това е инструментариумът, тук се вижда, който се използва при тези ендоскопски операции. Той е различен от инструментариума, който се използва при другите операции, каквито и да са те. Сега зрителите виждат разчертаването. Това е един много важен елемент от цялата операция. Тук се разчертават и се обозначават отвън нервите и артериите, важните, които минават в областта на лицето и които ние трябва да пазиме. Сега вече това не мога да разбера какво става тук, но обикновено или се черта, или вече се започва да се работи. А всъщност вие кога определяте каква част от кожата трябва да се изреже, ако трябва? В този случай, по време на ендоскопският лифтинг не се изрезва нищо от кожата. Белезите са скрити в лицето, но те са в космената част на главата, но там кожа не се изрязва. Просто става нейното отсепариране, т.е. тя се отделя от черепа, хлъзга се назад, обработват се мускулите в областта на веждите, които довеждат до тяхното падане. Така че, вижте сега, тя е малко сложна работата, но с две думи, веждите има мускули, които ги дърпат надолу и такива, които ги вдигат нагоре. Едните са депресори, другите са елеватори. Динамичното равновесие, нарушаването на това динамично равновесие между тези две групи мускули води до падането на веждите надолу. Ето тук е един, може би, не толкова лицеприятен или приятен за очите, така да кажа, кадър, но се вижда, че няма никакво кървение при работата отвътре в областта на лицето. Това е в частта около скулите и слепоочието се отделят тъканите, за да могат да бъдат повдигнати. И в тази насока искам да кажа, че единствено когато тъканите са отделени от нещо и след това повдигнати нагоре, изпънати, така да се каже, имаме ефект от операцията. Когато нямаме отделянето на тъканите от основата, за която са закрепени, било то кост, било периост, ето тук отгоре се вижда периоста в областта на челото, тези елеватори, които виждате и които изглеждат огромни в областта на камерата, всъщност са много малки. Те са по 2-3 мм. Но тъй като тази камера, с която работя, има увеличение 6 до 8 пъти, така че те изглеждат огромни. Това, което исках да кажа е, че основната разлика между тази ендоскопска хирургия и, да речем, лифтинг шевовете, било те наречени Happy Lift или Easy Lift или какъвто си искате там лифт. Да, както искате така го наречете. Разликата е, че там се изпъва нещо нагоре по посока към веждата в областта на средното лице или назолобиалната гънка, но без да бъде отделена тази тъкан от залавните им места. Тоест, тя дърпа обратно и само след няколко месеца се връща на изходната позиция, да не кажа и няколко седмици. Има и други такива разлики между тази хирургия и лифтинг шевовите или каквато и да е друга хирургия. Но в тази насока бих могъл да кажа, че
Когато използваме шевове, лифтинг шевове, там имаме прикрепване на тъканите само в една точка. Това е така наречения single point fixation или едноточкова фиксация. Там е много голям риска от, има термин такъв, рязане на сирене, cutting cheese, който американците са го измислили, на мен не ми звучи много добре, но сега знаете, те си имат имена за всичко, да. А смисъл такъв, че този конец, когато е в една точка закрепен за определена тъкан в областта на лицето, той прорязва, прокъсва. И тази тъкан се връща обратно. Аз тук дори нося едни схемички, мога да покажа на камерата, ако може да видят зрителите. Ето това е така нареченият single point фиксиране или едноточково фиксиране, с конец, който операторът да фокусира. Целта е да се закрепи и да се повдигне нагоре веждата. Другата част, използването на специални импланти, биорезорбируеми, ще стигнем и до тях, така наречените ендотин, които са мултипойнт фиксиране, многоточкова фиксация. Там имаме много по-широк такъв вектор на повдигане нагоре. Това е разликата. Това може да прореже, макар че аз в миналото, когато нямаше още внос на такива импланти в България, съм работил по този начин и не съм имал проблеми, но въпреки всичко, теоретически, нещата стоят по този начин. И нека да ви покажа, ако представлява интерес. Това е една много интересна такава... Не, това не са приспособления. Това са точно тези биорезорбируеми импланти. Ето това е имплант, който се използва в областта на средното лице. То се нарича имплант, но то всъщност е една пластина, ето тук, ако може да покажете, която влиза от този разрез, който ние правиме за повдигане. Тя се прикрепва в областта на средното лице, в голяма близост до назолабиалната гънка, след което става фиксирането на тези тъкани нагоре. Но това, което трябва да кажа, е, че тези тъкани са предварително много добре освободени в цялата тази област на средното лице. Тоест, където се вижда тази кост, там от коста тъканите са освободени, за да могат да отидат нагоре, т.е. да се получи повдигане в областта на средното лице. И ето го това нещо, което е много така сигурно и в същото време много елегантно за изпълнение. То влиза в областта на средното лице. С едно движение на пръста се показва истинският ендотин имплант. Ето за тези финни малки зъбчета се закрепват тъканите, след което имаме едно изваждане на това нещо. Това отива някъде на друго място. И ето тази част става за прикрепване и повдигане на тъканите. Всъщност това остава вече под кожата. Това е биорезорбируем полимер, което така е последна дума на техниката. Това се резорбира на 100%, подчертавам на 100%, от организма. За какъв период от време? Между 6-тият и 7-тият месец. 6 месеца това стои вътре и то е напълно достатъчно, за да може тъканите да зараснат на новото място върху коста в областта на средното лице, на скулата. Тоест, даденият пациент, който се подложи на тази процедура, може след 6-7 месеца, след като това се е разградило, отново да направи тази процедура или не? Не, то няма нужда. Няма ли нужда? Няма, разбира се. Този ефекта на тази операция, това, че това е разграден този биополимер, това не означава, че операцията се връща обратно. Не, напротив. Тъй като има една характерна такава нещо, което трябва да разберете. Не ми е дошло времето да се интересувам от тези неща и още не знам. Това в своята същност, това е един лифтинг, който е субпериостеален. Тоест, ние отлепваме над костницата от коста. Тя се премества няколко милиметра нагоре и залепва за коста наново. Тоест, тя е здраво захваната от самите процеси на зарастване там. Но не може да стане връщане обратно. Ефектът от тази операция е приблизително около 6, 7, 8 години. Някои лекари казват 10-12, но аз лично съм скептик и мисля, че ефектът от тази операция е 5, 6, максимум до 7 години.